Последния ден на годината. Аз искам да се извиня за моя глас и обещавам до края на тази година да не пия повече газирано и да нямам сладолед. За другата година не обещавам. Надявам се да се разбира това, което говоря. Ще говоря по-тихо. Искам към това, което чухме и прочетохме днес, да прибавя текста на 90-тия псалом, който не е написан от Давид или от някои съвременните на Давид, мъже, които знаеха как да хвалят Бога, написан от Моисей. Може би това е най-стария, най-първия псалом, написан в книгата Псалми, номер 90. Господи, Ти си ни бил обиталище от род в род. Преди да се родят планините и да си дал съществувание на земята и вселената. От века и до века Ти си Бог. Превръщаш човека в пръс и казваш: върнете се, човешки синове. Защото 1000 години са пред теб, като вчерашния ден, който е преминал, и като нощна стража. Като спорой ги завличаш, те стават като сън. Сутрин са като трева, която пораства. Сутрин цъфти и расте. Вечер се окосява и изсъхва. Защото се довършваме от Твоя гняв и от негодованието Ти сме смутени. Положил си беззаконията ни пред себе си, тайните ни грехове в светлината на лицето си. Понеже всичките ни дни преминават с гнева Ти, свършваме годините си като въздишка. Дните на живота ни са естествено 70 години. Или даже където има сила 80 години. Но и най-добрите от тях са труд и скръб, защото бързо преминават и ние отлитаме. И Моисей казва: кой знае силата на гнева Ти и на негодованието Ти според дължимият на Тебе страх. Но бърза да прибави и молитвата. Научи ни така да броим дните си, че да придобием мъдро сърце. Върни се, Господи, до кога? И дано се разкаеш за скърбите на слугите си, насити ни рано с милостта си, за да се радваме и се веселим през всичките си дни. Развесели ни съразмерно с дните, в които си ни наскърбявал, и с годините, в които сме виждали зло. Нека се яви Твоето дело на слугите Ти и Твоята слава върху децата им. И нека бъде върху нас благоволението на Господа, нашия Бог, да ни ръководи. И утвърждавай за нас делото на ръцете ни. Моли се Моисей в този 90-ти псалом. Да, делото на ръцете ни, утвърждавай го. Амин. Какво нещо е, когато Божия дух присъства и когато ни свързва и ни слива в едно? Марги се моли тази сутрин за 3 важни неща. След това и ние заедно се молихме и хвалихме Бога за тези 3 важни неща. Искам аз да прибавя днес към тях няколко още, но да помислим кое е важното за всички нас в последния ден на отиващата си 2023 година. Кое е това, което трябва да направим? Кое е това, с което да се обърнем към Господа? Кое е това, което да се обърнем към ближния до себе си и да го зачетем, да обърнем внимание, да докоснем сърцето му в последният ден на годината? Може много неща да сме пропуснали през тази отминаваща година. Има малко повече от 12 часа. Аз съм убеден, че в Божието име човек може да направи нещо много значимо и нещо много стойностно, което не е направил през цялата година, през всичките тези 364 дни, но в 365-тия ден да направи нещо толкова важно, защото да се осмисли цялата отминаваща година и да влезне в новата с благословението, което Господ е приготвил. Лично за мен края на годината винаги е време на равносметка. И аз се радвам, че последният ден от годината е почивен ден. Не ходим на училище, не сме ангажирани с служебни задължения. Можем да останем насаме покрай еуфорията за посрещането на новата година, покрай рождествените празници, подаръците, пазаруването, яденето и пиенето. Но можем да останем в последния ден на годината и да си направим равносметка. Какво постигнахме и какво пропуснахме? Някой ще каже: какъв е смисъл? То вече е свършило. Няма смисъл да правим равносметка на нещо, което е изтекло. Има смисъл. Защото когато направиш равносметка на изминалите дни от тази година, вероятността да не допуснеш същите грешки в новата година е много по-малка.
Затова казвам, че и в последния ден ние можем да направим много значимо нещо, което да осмисли цялата тази година и което да ни помогне да влезнем в новата година с едно ясно разбиране, че времето на тази земя ни е дадено от Бога като един отрязък от вечността. Именно заради това този Божий човек Моисей преди 3500 години се моли и иска Господ да го научи да брои не само годините, но да брои дните си, да брои миговете на тази земя и да се стреми, да се старае да придобие нещо стойностно и значимо. Впуснати в този бяг на времето, забързани в ежедневието, не обръщаме достатъчно време, нямаме време за равносметка и казваме, не знам, ако се вгледам, дали няма да изпадна в депресия, какво не постигнах, какво не можах да реализирам, с какво се разминах. Направи го. Остани насаме с Господа. Напиши си на един лист онова, което пропусна през тази година. Отбележи си го. Остави го като бележка в новата година и се стреми и искай Господ да го реализира в твоят живот. По този начин ти ще имаш възможност да коригираш живота си. Ти ще имаш възможност да откриеш и Божията вярност и Неговата милост, Неговото присъствие в живота ти. И ще осъзнаеш, че онова, което си пропуснал, имаш време на тая земя да го компенсираш. Онова, което си успял да постигнеш, е било благословение от Господа. И много ми се иска в последния ден на тази отиваща година да кажем, както пророк Самуил: Евен Езер. До тук Господ ни помогна. Без Него нямаше да можем. Той е този, който ни благослови. Той е този, който ни подкрепеше. Той е този, който ни пазеше. Направи равносметка на отиващата година. Днес след обед, прибирайки се вкъщи, помисли какво постигнах и благодари на Господа, защото Той е, който ти е дал сили. Какво не можах да постигна? И се моли Господ да ти даде сили в новата година да влезнеш с Неговата благодат. Говорихме и се молихме за покаяние. И си мисля, че точно последния ден от отиващата си година е време за едно годишно покаяние. Да се покаем за всички тези дни от живота ни. Аз съм убеден, напоследък излезна тази теория, че няма нужда християнина да се покае във втори път. Веднъж, щом се е покаял при новорождението и е приел Христос за Спасител, няма нужда да се покаива наново. И ако се покаива наново, това е изразявало неверие, че Господ му е простил при първото покаяние. С ирония винаги казвам, все едно аз съм изкъпан веднъж, когато съм се родил и повече няма да се къпя. Защото съм изкъпан преди 63 години почти. Смешно е. Всеки ден ние се цапаме. Не само телата си, не само ръцете си. Ние цапаме душите си. Ние цапаме сърцата си. Ние оскверняваме духовния човек в нас. И ако всеки ден всички ние грешим, и това не го казвам аз, а го казва Божието Слово, означава, че всеки ден всички ние трябва и да се покайваме. И да искаме прошката от Господа. И точно краят на тази година, последния ден е най-доброто време, в което да застанем и да кажем: Господи, ако има нещо, което не съм разбрал, нещо, с което съм наскърбил Твоето сърце, нещо, с което съм наранил ближния, нещо, на което не съм бил покорен или подчинен на Твоя глас, сега, Господи, наистина се покайвам и го изповядам пред Теб. И Те моля за прошка. Но днес беше казано не да хвалим Бога само с устни, само с думи, но да го направим с сърце. Сега те съветвам: покаянието ти в последния ден на отиваща си година да не бъде само от думи: Господи, прости ми, и приключваш. Но наистина да се разровиш, след като си направил равносметка на постигнатото и непостигнатото. На силата, която Бог ти е дал и си имал добри резултати, на пропуските и непокорността, която си проявил пред Бога и си допуснал грехове, да застанеш този последен ден на отиваща си година и да влезнеш в новата година на чисто. Но покаянието е това, което ни прави чисти, защото с покаянието Господ ни прощава и ни умива в кръвта на Своя Син Исус Христос и ни прави ново създание и ни обновява в Своята благодат. Покаянието съдържа и изповед. Ние, протестантите, наистина, още от времето на Мартин Лутер, когато 14-15 век изповедта е била практикувана неправилно, отиваш при свещеника, изповядваш се и той ти прощава греховете. Може би още от тогава сред нас, евангелските вярващи, махалото е отишло от другата крайност. Ние не говорим за изповедта. Или ако и имаме, тя е най-вече пред Бога. И там ни е по-лесно, защото Господ знае всичко. Не ни е срам от Него, Той ни е видял.
Но ни е трудно да направим изповедта пред ближния. И аз си задавам въпроса, ако не сме готови да отидем до човека, до нас и да направим изповед, истинско ли е това покаяние? Ако ние не сме готови да изречем с устата си нашия грях и да се отречем от него и да поискаме Господ да ни го прости, истинско ли е това покаяние? Не да тръгнем към всички и за всичко живота си да говорим, но да намериш онзи духовен авторитет в твоя живот. Твоя духовен наставник, който наблюдава духовното ти развитие, който те следи, който може да ти помогне, който ще се моли за теб, който ще ти даде съвет и застани до него в края на тази година и се изповядай. Не той ще ти прости греха, но когато намериш сили да го изповядаш, ти си разчупил черупката, в която Сатана те е затворил. Ти си разчупил оковите, в които лукавия те е вързал, защото ти с устата си изричаш своя грях и го правиш публично достояние. И тогава Господ ще ти даде омраза към този грях. И тогава Господ ще ти даде сила да се освободиш него. И тогава ти наистина ще влезнеш на чисто в новата година. И ще имаш една различна 2024 от изпращащата 2023 година, която изпращаме. Така че, нека се върнем към покаянието. Покаянието не е католическа или православна доктрина. Покаянието, изповедта не е католическа или православна доктрина. Изповедта е библейска доктрина. Тя е част от Христовото учение. И Бог ни насърчава да отидем и да се изповядаме, но по правилен начин. Дори ни се казва словото, изповядайте един на друг греховете си. Молете се един за друг. Кой ще продължи нататък? За да изцереете. Може би говори тук Яков и за духовното, но може би говори и за физическото състояние. И си казвам, дали понякога ние, търсейки физическото изцеление, не винаги го получаваме по начин, по който го очакваме и го искаме. Дали не е свързано с изповедта? С липсата на истинска изповед. Не само пред Бога, пак ще ти кажа, но пред човека до теб. Така че, когато в края на тази година, на 31 декември 2023 година, правиш равносметка на изминалите дни, откриваш силните неща, които си постигнал и благодариш на Бога, откриваш слабостите и пропуските, бъди готов да се смириш пред Бога, но да се смириш и пред ближния. Да изповядаш своя грях. Да разчупиш, пак ще кажа, оковите на Сатана и да влезнеш наново в годината, която Господ ти дава. Истинско покаяние. Чухме тези стихове от 51-я псалом, в който Давид след съгрешаването с Вицаве намери сили да се покае. Но той ни каза на Натан, покаявам се пред теб, ти си научил, Господ ти е открил, нека да остане между мен и теб. Никой друг да не научи. Давид написа песен на хвала, песен на покаяние, която 3000 години вече се чете от милиони и милиарди хора. Човекът по Божието сърце, от който ние взимаме пример, намери сили да признае грехът си. Намери сили да го изповяда пред целия свят, пред небето и пред земята. Намери сили да се смири. И още тогава дойде и прошката. И ти няма да умреш, грехът ти си отне. Защото Давид намрази греха си. Не знам как ще прозвучи, но нека се молим за омраза в последния ден на тази година. Омраза към греха. Омраза към покварата. Омраза към онова, което сме скрили, смели под килима и сме го оставили някъде вътре в нас. То ще вони. То ще създава едно неприятно усещане. И в новата година. Нека да не го принасяме в 2024. Нека в покаяние и в изповед да застанем пред Бога. Относно прошката. Искам да те посъветвам. Нека последния ден от годината да бъде време на прошка. И знам, някои вече имат мисълта, да дам прошка или да поискам прошка. Прошката е прошка. Тя е на две нива. Ако ние сме безгрешни и хората около нас съгрешават, и когато поискат, ние ще им дадем прошка. Но понеже и ние не сме съвършени, понеже и ние съгрешаваме, да, ще дадем прошка на тези, които ни поискат, но и ще отидем до онези, на които ние сме съгрешили, които ние сме унеправдали, които ние сме злословили и сме се изпуснали с думи или с мисъл дори само. Но да поискаш прошка. И прошката като че ли не е толкова често срещана и проповядвана и практикувана в евангелските църкви, както и изповедта. Искам в последния ден на тази година
В тези съвремени технологичен напредък на света и връзки с целия свят, комуникацията е възможна в реално време навсякъде по света. Можеш в оставащите 12 часа на тази година да поискаш прошка, където и да е човекът. Да дадеш прошка, където и да е човек. Когато ти даваш прошка, някой ти поискал и си казал, няма да ти простя. Знаеш ли, ти не го връзваш него, ти връзваш себе си. Ти оковаваш себе си в непростителността. И тя остава вътре в теб. И тя започва да действа като един вирус, като една духовна бактерия. Започва да действа вътре в твоето сърце. Започва да действа в ума ти, в душата ти. На нас се поквара вътре в теб. Не можеш да изпиеш някаква отрова и да я държиш в устата си и тя да не увреди тялото ти. Не можеш да допуснеш непростителността в сърцето си и тя да не деформира съзнанието ти. Тя да не увреди връзката ти с Бога. Тя да не стане причина за едно лично единение с Господа. Затова, скъпи мои, нека 31 декември, последния ден от тази година, да бъде време на прошка. Нашия народ има един ден прошки. Все едно да имаме един ден на покаяние. Покаявам се на 5 май, преди Георгиев ден. То пък тази година май ще е Велик ден точно тогава. Покаявам се. И после, следващите 365 дни тогава ще се покая. Искам прошка, там на празника прошки. И после, когато дойде другия празник. Ами ако аз не го дочакам другия празник. Оставам не дал прошка. Не поискал прошка. Хубав е този празник, но той трябва да стане практикуван всеки ден. На часа, на мига, когато съгрешаваме, когато унеправдаваме, когато наистина изкушени от противника сме се подали и сме паднали в неговите лапи, да поискаш прошка. Някой казва, как ще искаш прошка? Те слабите искат прошка. Слабите хора искат прошка. Силният не може да отиде да иска прошка. Така ли? Айде като си силен, поискай прошка да те видим. За мен е точно обратно. Силният човек е, който може да поиска прошка. Силният човек е, който може да отиде и да се изповяда. Силният човек е, който може, направил равносметка на отиващата си година, да поиска от Бога сила за новата година, да бъде успешен. Затова пак казвам, в оставащите 12 часа на тази година, нека равносметката, която сме направили, да се опитаме да открием онези неща, онези моменти, които сме забравили и най-вече взаимоотношения с хора, за да влезнем на чисто. Ще го повтарям отново. За да влезнем на чисто в новата година. За да влезнем с Божията благодат и с Неговата прошка. Поискай прошка, дай прошка. За мен съвършен пример на даване на прошка е Йосиф. Какво ли не направиха с него? Съблякоха му дрехата. Хвърляха го в празния ров. Продадоха го на пътуващи мадиански търговци. Отведоха го в Египет. Продадоха го там на пазара. Заведоха го в домът на Петефри. Беше обвинен за изнасилване и несправедливост. Беше хвърлен в затвора. И всичко това поради братята му. И когато тези хубавци, ще ги нарека, пристигнаха в Египет да искат храна, паднаха и се поклониха и казаха, ние сме ни прекрасни хора. Много добри хора сме. Никога на мравката път не сме минали. Никога на никого лошо не сме направили. Дойдохме да купим храна. Имаме още един брат, той е при баща ни, но имахме един друг, който вече го няма. Някъде зъл звяр изглежда го разкъса. Йосиф стои и ги гледа. Стои и ги слуша и не може да повярва на очите си и на ушите си, че това се случва. Това са неговите братя. 20 години по-късно. Те стоят там пред него и му говорят колко са добри и праведни. Силният Йосиф им прости. Не знам, ако аз бях на неговото место, как щях да постъпя. Сега тук мога да ви декларирам много неща как ще постъпя. Но в ритуалната ситуация, в реалната ситуация, не знам как ще постъпя. Затова аз цитирам много често хъшовите Браила, които там в кръчмата говорят, че ще направят велики неща, ама даже и Дунава не минават. Учили сме го едно време в училище. Така че лесно е да стоим вкъщи на спокойствие, на топло, на тихо и да казваме, няма да се отрека от Господа. Ще простя на всеки един, който ми поиска прошка. Ще бъда готов да отида до края на света. Дори да страдам заради Божието име, няма да се отрека от него, дори и пред лицето на смъртта. Докато сме в Браила, в кръчмата, може много неща да говорим. Когато
минем Дунава, когато отидем на бойното поле, когато ги видиш тези твои братя, и толкова години по-късно не са озрели, и той си поигра с тях като котка с мишка, не за да ги нарани, не за да ги унижи, но да ги докара до състояние. Знаете ли в кой момент? Много е силен момент. В кой момент Йосиф им се открива? Те говорят с него с преводач, той говори с тях с преводач и те знаят, че той не ги слуша. Но той стои отстрани и ги чува. Когато вече притиснати до стената, казват: как постъпихме с нашия брат? Ето сега кръвта му се изисква от нас. Ние постъпихме зле с него. Ние го неправдахме. Ние го ощетихме. Кой знае какво се е случило с него. Ние излъгахме баща си, че го е разкъсал звяр. Ето виждате ли сега, кръвта му се изисква от нас. И в този момент вече Йосиф смъкна маската и каза: скъпи мои, аз съм вашия брат Йосиф, когато продадохте в Египет. В книгата Откровение се казва: настана за половин час мълчание на небето. Аз си мисля, че и тук е имало мълчание. Какво ще кажеш? Не, някой ги обвинява в нещо, което чул и не дочул. Ами той Йосиф им казва на своите брати: аз съм вашия брат Йосиф, когато продадох. И те знаят от тук нататък дръвника, гилотината, нищо друго за тях. А той отива и ги прегръща. Им казва: братя, не дейте да скърбите. Бог ме изпрати тук преди вас, за да опази живота. Аз ви прощавам. Аз ви прощавам. Има ли на някой днес, на който не си простил? Защото ти е ощетил за 1000 лева или повече. Който е нарушил отношение с теб. Репутацията на името ти. Или е станал причина за много страдания, нощи и дни да стоиш с сълзи и с болка. Прости. Някой ще каже: не са дошли да ми поискат прошка, как да простя? Ти прости без да ти поискат прошка. А когато дойдат да ти поискат, този човек, той ще отвърже себе си тогава. Но ти не стой вързан да чакаш да дойде, да коленича пред теб и тогава да му простиш. Ти прости. И Господ ще подейства в неговото сърце. Бъди готов да поискаш прошка. Да се обадиш днес след обед на някой. Да му кажеш: аз станах причина за това и това в твоя живот през тази година. Или може би останало от миналата година. Осъзнай и разбери думите на Христос, който ни казва малко след молитвата Отче наш: ако вие простите на човеците съгрешенията им, той вашият небесен Отец ще прости на вас. Но ако вие не простите, Бог няма и на вас да прости. Аз съм убеден, че всички дошли днес, тук, в последния ден на тази година, искаме да бъдем простени от Бога. Но това до голяма степен зависи от нашата прошка към другите и от това ние да поискаме прошка към другите. Последният ден на тази година е една прекрасна възможност да направим това. Пяхме: за всичко ти благодаря. И се молихме с молитва на благодарност. Но нека последният ден в годината да бъде ден на благодарност. На благодарност към Бога, ама за отговорените молитви. Нека да прибавим и неотговорените молитви. Благодарност на Бога за доброто, но благодарност на Бога и за злото. Благодарност на Бога за изпитанията, благодарност на Бога и за наказанията, които е допускал в живота ни. Защото и това е библейска тема. Да благодарим на Господа за това, че достигнахме до края на 2023 година. Да благодарим на Бога за здравето, за силите, за вярата, която е поставил и която изгражда в сърцата ни чрез своето слово. Да му благодарим за духът, който е положил в сърцата ни. Да му благодарим, че бяхме част от тази местна църква и можахме един на друг да си послужим. Да му благодарим за всичко. И за това, което умът ни не може да разбере. Но знаете ли, ние като духовни хора само към Бог гледаме. Нека да благодарим на съпругът и на съпругата. Нека да благодарим на родителите си и на децата си. Нека да благодарим на приятелите си, на близките, на тези, които направиха нещо добро и тази година да изживеем по-леко. Нека отидем и им благодарим. Ако ние не можем да благодарим, как ще дадем прошка? Как ще поискаме прошка? Ако ние не можем да благодарим, как ще намерим сили да изповядаме греха си? Ако ние в най-малките елементарни неща нямаме силата да устоим, като това да
благодариш, което е въпрос на възпитание дори, колко повече да дадеш прошка и да поискаш прошка. А още повече да отидеш и да изповядаш греха си. Но пак всичко опира до равносметката. Ако направим много точна и ясна равносметка на годината през този ден, ние ще имаме силата да благодарим на Бога. Ние ще имаме сила да благодарим на хората около нас. Ние ще имаме силата да прославим Божието име и да кажем: Господи, Ти си този, който вършиш всичко в живота ни. И пак ще го цитираме апостол Павел. Винаги се радвайте. Непрестанно се молете за всичко. Затова казах и за отговорените и неотговорените молитви. За всичко благодарете, защото това е Божията воля. Господ да ни благослови. И накрая, последния ден от тази година, нека да бъде време на решение. Обикновено хората, когато са свързани с някакъв порок, с някаква слабост, с някакъв недостатък, казват: взимам решение, рожден ден имам кръгла годишнина, 50 или 60 или 40 или 30, спирам и повече от тук нататък няма да върши тия неща. Или сега е нова година, решавам от тук нататък. Знаете ли колко психолозите казват, колко дни обикновено се издържат с такива решения? Дни. Не повече. 4-5 януари отново е същия човек. Не знам дали съм споменала за един познат, който беше зависим към хазарта. Ако каже милиони е пропилял, сигурно няма да излъже. Почина неговата майка. И той го разказва лично. Почина неговата майка. И в деня на погребението, когато полагат саркофага, тялото в гроба и си тръгват, той остава там, до гроба. И прави завет, обещание. Мамо, никога повече няма да влезна в казино. Много болка съм ти причинил. Много пари прахосах. Никога повече няма да влезна в казино. На гроба на майка си се заклева. И знаете ли какво казва? Още вечерта бях в казиното. Същия ден. Не е наша силата. Ако Господ ни освободи, ако Господ ни развържи, ако Господ ни отблъсне противника от душите ни. Затова искам последния ден да бъде време на решение, но не това решение с човешки сили. Аз решавам от утре вече да бъда нов човек. Аз решавам от утре да благовествам на невярващи. Аз решавам от утре да чета всеки ден Божието Слово и всеки ден да имам молитвена връзка с Бога. Аз решавам. 3 до 4 дни ще го имаш това като решение. Но нека към това решение да прибавим молитва. Господи, в последния ден на тази година, когато Ти благодаря за всичко и прославим Твоето име и Ти се покланям с признателност, сега Те моля, дай ми сили да дам прошка и да поискам прошка. Дай ми сили да се покая истински и да изповядам своя грях. Дай ми сили, Господи, да взема решение и Ти да ме подкрепиш в това решение и Ти да ми помогнеш. От утре, 1 януари 2024 година, аз да бъда различен. Но чрез Твоята благодат, чрез Твоята сила и чрез Твоето помазание. Ще се радва Господ на това Твое решение. Ще Ти даде силата си, ще Те подкрепи, няма да Те изостави. Но нека това решение да бъде истинско. Нека да бъде от сърце. Нека да бъде решение, което ние да устояваме, но решение, за което да искаме Господ да ни подкрепя. А защо да не намерим и духовен наставник до нас, на който да кажем: аз взимах това решение, но искам да бъдеш моят изповедник. Искам да идвам при Теб и да Ти казвам: устоявам ли или не устоявам. Това ще бъде още по-силно, устояващо за Теб. Да имаш някой, с който да споделяш за Твоето решение. И все пак, понеже не сме ангели с криле, дори и да се провалим, Божията благодат е над всичко. Божията милост е тази, която никога няма да ни изостави. Неговата протегната ръка ще продължи да бъде в живота ни. Той ще продължи да ни пази и да ни приближава към себе си. Той ще продължи да ни води и да ни се разкрива. Нека вземем решение да служим на Господа. Исус Навин много ясно каза в края на своя живот, на около 110 годишна възраст: ако ви се вижда тежко да служите на Господа, изберете днес на кого искате да служите. На боговете ли,
на които служеха бащите ви отвън реката, или на боговете на аморейците, в чиято земя живеете. Но ето е декларацията, ето го решението, което Исус Навин направи на всеослушание пред Божия народ Израел. Но аз и моя дом ще служим на Господа. Всъщност той прави това решение в края на живота си. Последната глава от книгата на Исус Навин, 24-та, предполагаме, че е към края на живота му. Но Исус Навин още от младите си години беше взимал решение да служи на Бога и да не се откаже от Него. Беше взимал решение да го следва и дори в трудности и в предизвикателства да бъде верен на Господа. Убеден съм, че Господ ни е събрал днес в последния ден на отиващата си година да вземем това решение и да бъдем различни вярващи от утре, да бъдем различна църква, да бъдем духовната сол и светлината, която Господ иска да бъдем, да бъдем мъже и жени на вярата, да бъдем синове и дъщери на всемогъщия Господ Бог. И всичко, което очите ти виждат, един ден ще бъде изгорено в огън. Както Содом и Гомор бяха обсипани с огън и жупел. 4000 години продължава Мъртво море да бъде един белег, едно напомнене, че всичко, което виждаме, което не е изгорено от огъня над Содом и Гомор, един ден ще бъде изгорено. Но Господ да ни даде силата и благодатта, да не погледнем към нищо в този свят, да не се спрем никъде по пътя, да не се обърнем назад, но да продължим през новата 2024 година, да следваме Господа, да му служим до онзи ден, в който Той ще ни вземе в своята слава. И виждайки лицето му, Словото ни обещава, ще станем богоподобни. Ще станем подобни на Господа. Ма ние и сега сме подобни на Него. Вътре в нас имаме Божия дух, имаме Неговото Слово, имаме Неговата благодат. Но когато го видим в лице, ще бъдем подобни на Господа. Бог да благославя твоя дом, твоето семейство, да благославя близките ти, тези, които обичаш, тези, които познаваш. Господ да благослави страната ни и народа ни и да довежда всички до познание на Господа, за да бъде благословена страната ни и народа ни.